Здравейте, приятели, на техническата конференция на Тракия Ултра 2024 година. Аз се казвам Иван Димитров и съм съорганизатор на състезанието. До мен е главният организатор Николай Марангозов. Здравей, Ники! Привет, Ванка, привет и на всички, които ще видят за първи път техническа конференция от Декатлон Пловдив. Тази година очакваме да имаме доста готин купон на Тракия Ултра, така че този купон е наистина подпомогнат от нашите доброволци, за които сме изключително благодарни, че са с нас толкова време. И разбира се, за част от съорганизаторите, които са зад кадър в момента. Благодаря ви. И ако искаш, Ники, да преминем към основната част, да си направим техническата конференция, да разкажем какви са важните неща за състезанието през тази година. От много години не сме правили техническа конференция, къде с COVID, покрай COVID, сега започнахме да се замисляме, че това е една неразделна част от събитията и трябва да се разяснят много детайли на състезателите. Да. Ако искаш да започнем с раздаването на стартовите пакети, веднъж като се направите регистрация и имате валидна регистрация за състезанието, трябва да вземете номерата и стартовите пакети. Те през тази година ще се раздават 4 дни преди състезанието, ще започне раздаването на стартовите пакети в магазинът на Декатлон в град Пловдив от 27 до 30 май. На 31 май стартовите пакети ще бъдат раздавани в училището за фолклорни изкуства в в село Широка лъка, където през целия ден ще има наши приятели, които ще раздават вашите номера и стартови пакети. И разбира се, на самия старт трябва да дойдете малко по-рано, за да може да си получите стартовия пакет. Не забравяйте, че изискваме декларацията за изключване от отговорност, задължително да се попълни и трябва да си я носите заедно с вас, тъй като няма да имаме принтери, които да може да изкарваме по време на старта, особено в последния момент. Просто се подгответе да ни я представите. Ники, тази година има малко промени в Широка лъка. Ще ни разкажеш ли за тях? Да, тази година ще има промяна на старт-финала и той ще бъде от основното училище в Широка лъка, няма да бъде от училище Нуфи. Защо се налага тази промяна? Поради факта, че училище Нуфи имат фолклорен концерт, който ще бъде 2 дни събота и неделя. И ако направим старта от училище Нуфи, тяхната музика заедно с диджея няма да е много приятна за слуховия апарат на хората. Затова се налага да преместим старта. Разликата е 400 метра, не е нещо особено, но въпреки всичко е отбелязано в сайта на събитието. Бъдете подготвени за изключително много народ в това малко населено място. Ще има училище Нуфи, очакват около 1500 посетителя. Ние очакваме около 600-700 и това означава, че придвижването ще е изключително трудно. Затова имайте го предвид, елате доста по-рано в Широка лъка и на старта. Предвидете си също че може да паркирате изключително далеч от старт-финала, така че наистина трябва да си подготвите едно поне 10-15 минути само за придвижване до самия старт-финал, тъй като очакваме да има изключително много хора. Другата особеност е, че поради големия интерес в региона, местата за нощувка са изключително ограничени. В Широка лъка вече няма свободни места, така че тези от вас, които не са направили резервация за нощувки, молим ви да погледнете в околните курортни места, специално в Пампорово, където в хотел Камелия ни предложиха добра алтернатива, добра, хубава намалена цена и автобусче, с което ще могат да извозят вас състезателите до старта на състезанието. Обмислете тази опция. Ако не желаете да сте в Пампорово, Девин и Стойките също са добра алтернатива. Просто предвидете от сега да си направите резервация за нощувките, тъй като ще става все по-трудно и по-трудно в този регион. Би трябвало да вземете под внимание, че в Широка лъка има само един банкомат и при толкова много струпани хора ще бъде проблем да изтеглите някакви парични средства. Затова е добре да го предвидите предварително. Ако искаш да разкажем нещо за трасетата, има ли промени през тази година с трасетата или с маркировката?
Трасет, както винаги, Родопско равно. Тази година за първи път си позволихме да пуснем по-кратка дистанция. Изцяло по трасета ще говоря в следващите минути. Ще започна с най-малката ни дистанция, 12 км дистанция. Както знаете, Родопите са изключително красиви. Трасета по принцип изцяло са проектирани от мен, както и маркировката, която ще срещате през изминалите 176 км. Това е общата сума на всички дистанции в Тракия Ултра. Изцяло са маркирани от мен. Не си позволявам да давам на други хора да маркират, за да може да има само един стил на маркиране и хората после всичко е към мен. Така. Започваме с 12 км. 12 км изцяло, ще покажа, е с този вид маркировка. Бяло и синьо. Стрелки и основната маркировка, която е поставена само по дървета и някои шипкови храсти. На всяка отбивка имате стрелка и другата част имате от тази маркировка, която е поставена на местата, където има пътеки, примерно през 20-30 метра, а по пътищата е на, може би, през разстояние от 100 метра. А на шипковите храсти е поставена, за да не се краде лесно. Да, да ни едат животните. Да, между другото, тук за първи път наблюдаваме в този район на Родопите много от маркировката е изядена от животни, което за нас е необяснимо. На другото състезание, което правим, няма да казваме, да говорим за него в момента, там нямаме този проблем, но тук явно има друг вид животни. Така, нещо за 12 км. Старта на 12 км и 20 км от дистанция е сутринта в 9 часа. Характерното за 12 км е, че след първия 1 км излизате на пътното платно. Пътното платно, тъй като е много натоварено, ще бъде затворено от 9 до 9:30. Това е съгласувано с АПИ и полицията. Имайте предвид, че след 9:30 пътното платно ще бъде отворено и движението ще бъде възстановено. Затова тези 3 км трябва да ги измините за половин час. Мисля, че е по възможности на всеки. Родопско равно. То наистина е равно, да. След това, изцяло няма да се пускам подробности за всички трасета, само ще говоря за критичните точки по трасета в километри. На 5 км имате рязък завой надясно, където се отделите и се включите в пътека. Преди това се придвижите по черен път. Второто място, на което трябва да бъдете внимателни, е в село Солища. В момента, в който влезете в селото, нормално има повече къщи, маркировката да не е толкова видима, затова се оглеждате добре. Там ще срещнете и маркировка от големите дистанции вече 20, 50 и 95. Затова следвайте само бялата маркировка. Говорим за Discovery Race. След Солища влизате в пътека, която ще ви изведе директно на старт финала. За 12 км това е достатъчно като информация. Искаш ли да добавиш нещо? Не, за 12 няма. Минавал съм трасето и е изключително красиво. Започваме с 20 км от дистанция Геларан. Тук ограничението в катофа, който ви даваме, е 12 часа. За 20 км целта е не да се изпитва човешките възможности. Тази дистанция е създадена, за да може наистина да видите красотата на този район. А като човек, който от 30 години съм в Родопите, мога да кажа, че Тракия Ултра се провежда в един от най-красивите райони на Родопите. Не искам да подценявам всичките други състезания, които организират колегите в Родопите по никакъв начин, но за мен наистина това е най-красивото място. Райско място е. Да. Ники, имам въпрос за това състезание за Геларан. Над реката тази година има ли мост или се очаква отново да плуваме? Няма мост все още и ако
започне обилно снеготопение, пак ще трябва да се преминава през реката. Носете си бански. Аз се чурих дали да не изкараме по един бански да покажем тук. Да покажем. Да. Така. Гела Рън, заедно с големите дистанции, започват с много стръмно изкачване, първите 3 км и половина. Тук за какво трябва да внимавате? На 4 км и 500 метра става разделянето на трасетата. Надясно ще има обозначителна табела, която ще показва, че надясно се тръгва за Гела Рън, а наляво поемат вече Тракия Ултра и Ягодинската пещера, големите дистанции. Затова на този километър, 4 км и половина след старта, бъдете много внимателни. След това навлизате в село Солища, имате придвижен 1 км по асфалт и отново се включвате в черен път. На 13 км имате пункт, който ви очакват нашите доброволци, с които вече работим от 12 години, отново казвам. Ние се гордеем изключително много, че имаме доброволци с толкова богат опит. Те минаха през пожари, преминаха през наводнения, преминаха през физическа чума, през COVID, през какво ли не преминаха тези хора. И въпреки всичко 12 години устояват. И пак ще използвам да им благодаря. По-издържливи са от състезателите даже. Още така. И винаги доброволци са инструктирали, винаги да ви карат да продължите по трасето. След пункт Гела, който е на 13 км, остава ви още много малко. Отново ви съветвам в населените места да бъдете изключително внимателни с маркировката. По принцип, в този регион на Родопите маркировка не се сваля. Не сме попадали някой да е махал маркировка. Но въпреки всичко бъдете внимателни. И не е редно, ако някъде примерно има примахната стрелка, да ни звъните и да ни казвате, така и така, тук няма стрелка, на къде да отида. Имате GPS тракове, които ще бъдат поставени една седмица преди събитието в сайта ни. Изтеглете си ги и ваша лична отговорност е да поемете и да си напишете домашното, когато тръгвате наистина на такова събитие в планината. Колкото и да е маркирано, все пак всеки си носи отговорността и наистина един спортен часовник, който може да сложите GPS трак е перфектен вариант. Всички го правим, всички го ползваме. В крайен случай винаги може да си заредите и GPS трак, използвайки приложение на телефона. За състезания като Гела Рън и по-малката дистанция, определено батерията на телефона ще ви издържи, за да може да се навигирате с трак и телефон. Така че нямате извинение да не използвате GPS трак по време на състезанията. Имайте предвид, че нито един планинска спасител, нито един доброволец и ние като екип не може да стигнем толкова бързо до вас, за да ви помогнем. Затова бъдете отговорни и се отнасяйте наистина сериозно към планината и на състезанията, които сте тръгнали. Никой няма да оставим планината, помагали сме на много хора и ще продължаваме да помагаме наистина, докато стигне до вас. Изисква време. Това не е Швейцария да дойдат с хеликоптери и за 5 минути да ви спасат. Тук трябва джипове и те трябват здрави джипове, защото пътищата са доста развалени. Да не влизаме в много подробности. При всички положения да знаете, че около вас хората, които са другите състезатели, голяма част от тях са много опитни. Ако имате каквото и да е проблем, изчакайте да ви настигне друг състезател и говорете с него. Понякога дори само малко разговор и мотивация са достатъчни, за да ви изкарат от някаква дупка. Но ако имате наистина физически проблем, много от състезателите са доста опитни планинари и знаят какво да предприемат и как да се държат в планината. Също ще ви помолим, ако има някакво забавяне в вашето придвижване, така че да не може да стигнете до определен пункт в cut-off времето ни, обадете ни се, за да знаем дали да ви чакаме и колко да ви изчакаме и дали да изпратим помощ. При всички положения изчакваме абсолютно всички, но просто повече информация за нас ни дава по-голямо спокойствие. Имали сме през различните години състезатели, които са изчезвали за 5-6 часа в планината. За нас като организатори това е голям проблем, защото не знаем какво се случва и колкото и да
подписваме декларации, че не носим отговорност и така нататък. Не, всъщност ние се притесняваме и искаме да направим най-доброто за вас. Така че използвайте телефона си, пратете ни съобщения, обадете ни се, кажете ни, добре съм, няма нужда, ще дойда с голямо закъснение, или пък, моля, помогнете ни. Ние ще се отзовем доколкото можем. Имайте предвид, че на номерата, които ще имате в стартовия си пакет, са изписани трите номера на моя телефон, на Иван Димитров и на Даниел Панев. Може непрекъснато да ни звъните, но имайте предвид, че ако не може да ви дигнем, това означава, че сме заети с някакъв друг проблем. И там имате също номер на медицинското лице, към което може да се обърнете и да ви даде съвет как да продължите. Започва с Тракия Ултра. Преминаваме вече на малко по-сериозни километри. Тракия Ултра преминава през най-високата част на Родопите, връх Пиралик, връх Орфей, изключително красиви места. Има 4 слаби точки по Тракия Ултра, които трябва да внимавате. Първата е на 4 км и половина, както за Геларън. Там се разделят. Това важи също и за Ягодинската пещера. 4 км и половина, ако объркате трасето, ще приключите прекалено бързо. Втората критична точка. Това е най-слабото място при проектирането на всичките дистанции от Тракия Ултра. Тя се пада на 20 км. 20 км, между 20 и 21 км трябва да бъдете изключително внимателни. Ако в момента, в който стигнете на 20 км и погледнете надясно, ще видите маркировка, която е за голямата дистанция, но тя ви се пада в гръб. Затова не поглеждайте маркировката, която е зад гърба и не се водете по нея. Изцяло маркировката, която е пред очите ви, тя трябва да бъде водеща. Тоест това е маркировка, която голямата дистанция се връща по нея, така? Точно така. Да, но после тя се пада на 80 км, когато се връщат. Да, това е съвсем друго. Вече ще говорим в Ягодинската пещера. Да. Точно това е участък, в който трябва да бъдете внимателни. Между 20 и 21 км. Втората критична точка. Третата критична точка е веднага след пункт Мугла. Километър 24 от старта. Там става разделянето на двете дистанции. 50 км от дистанция състезателите тръгват надясно и се движат около 3 км покрай реката по равен път. А 95 км от дистанция Ягодинската пещера завиват наляво, веднага след пункта и започват голямо изкачане до село Чамла. По това ще разберете дали ще сте объркали маршрута, ако примерно нещо липса маркировка или нямате GPS трак. След пункта тръгнете ли по-равно и сте на 95 км от дистанция, значи сте объркали маршрута. Няма как да нямате GPS трак, защото ако участвате на 50 км състезание, това означава, че сте опитни състезатели и знаете, че загубването дори с хубава маркировка е абсолютно възможно. Затова вярваме, че вие като опитни състезатели носите отговорност за себе си и си имате часовник или телефон с зареден GPS трак. Четвъртата точка вече стигаме. Това е 37 км след старта. Отново тук се пресичат линиите на голямата дистанция Ягодинската пещера, като това е тази част, в която Ягодинската пещера се връщат вече последните 80 км. Вече са изминали 80 км. Затова внимавайте много за тази част от трасето. Навсякъде трите дистанции Геларън, Тракия Ултра и Ягодинската пещера имат обозначителна маркировка, която е със съответното лого 20, 50, 95. Там няма да видите бяла маркировка. Там ще следите само жълта маркировка. И на всеки завой, на всяка отбивка имате жълта стрелка, която ви насочва. Някъде са малко по-малки, някъде са по-големи. Това е за Тракия Ултра. Вече започваме с Ягодинската пещера. Якото. Най-голямото натоварване е 95 км. Има дори доста куриозни ситуации, които ще разкажем накрая на техническата ни конференция, а ние да я прекъсваме в момента. Също има няколко критични участъка. Както за Тракия Ултра и тук 4,5 км след старта. При разделянето на трасетата с Геларън трябва да бъдете внимателни.
Втората критична точка е също като при Тракия Ултра на 20 км. Следвате само вашето лого 95 км. Третият участък е на 24 км след пункт Мугла, където става разделянето на двете дистанции на Тракия Ултра на Ягодинската пещера. След това, когато се качите на село Чамла, тъй като има доста поляни, не може, опитът е научил, че не може да използваме знаменца, както се използват, примерно да кажем на Пирен или по другите алпийски състезания, тъй като животните има прекалено много животински свят в Родопите, те ги бутат. И ние може да ги поставим, на следващия ден сигурно няма да ги има. Тук има проблем на Чамла, в който има много диви коне. Дървото, на което съм поставил стрелката, много често, когато отида, дивите коне обичат да се трият в това дърво и чупат стрелката. Това е една стрелка, но е веднага след селото, която може би сега я сменихме преди една седмица. Пак ще я проверим преди събитието, но ако липсва стрелка, вижте, ако има косми, да знаете, че не сме виновни ние. Така е, виновни са конете са. Не може всичко ние да сме виновни. Тук вече пунктовете, вие ще се научите домашното. Искам да обърна внимание, че това е състезанието, с което има кътов. Кътофа е в 20:00 в село Ягодина. Имайте предвид, че информацията, която ще проверите в сайта ни, Ягодинската пещера има работно време. За да стигнете в 20:00 в село Ягодина, трябва да преминете, мисля, че до 19 часа беше Ягодинската пещера, работеше. Трябва да преминете до 19 часа Ягодинската пещера. Доброволците, както казахме, са изключително добри. Там ще посрещнат с топла супа. Господин Феро, който от 12 години прави една от любимите супи на състезателите и тази година ще ви зарадва с топла супа. Разбира се, на пунктовете винаги са били заредени с всякаква храна. Да, на пункт Ягодина предлагаме извозване, което, както казахме, кътофа там е 8 часа вечерта. Затова ще ви помолим, ако решите да се откажете на този пункт в по-ранен час, просто бъдете търпеливи и малко по малко ще измислим как да ви превозим. Има ситуации, в които може да се наложи да изчакате доста повече, за да стигне извозването, тъй като ние като организатори сме ограничен брой хора и може да имаме по-важна работа в планината и времето за стигане от една точка до друга в Родопите е изключително голямо. Затова, заедно с помощта на доброволците там, отпуснете се, починете си, изкарайте си хубаво, забавлявайте се и ще бъдете извозени при всички положения. Ако имате вариант, в който ваш приятел да дойде и да ви извози, също моля ви информирайте доброволците на пункта. Ако може да качите още 1-2 човека, ще сме ви изключително благодарни, за да може да ни спестите това време за обикаляне на планината, за което ще сме ви изключително благодарни. Но въпреки това пожелавам ви всеки от вас успешно да стигне до финала, така че да не се налага да бъдете извозвани. Но никой не желая това. И остана последната точка, която е критична от Ягодинската пещера. Това е 81 км. Той се пада. Това е километър, по който сте слезнали преди това от връх Орфей. Сега се връщате да може да отидете до пункт Ледницата. Следете просто маркировката и няма да имате проблеми с безпрепятственото преминаване на трасето. Нещо, което искам да упомена. Имайте предвид, че в Родопите има прекалено голям животински свят. Ще виждате всякакви животни. Вече 30 години съм в тази планина. Няма животно, което да иска да нападне човека. Всяко едно животно бяга. Затова всякакви легенди, които се носят между състезателите, всичко е, за да може да се разкаже една история малко да стане по-така цветуща, по-забавна. Затова не се притеснявайте. Наистина, едно от най-големите притеснения са хората и кучетата. По-хубаво да срещнете мечка,
в Родопите, отколкото да срещате каракачанки. Много хора ги е страх от кучета, тъй като са нямали среща с мечка и си нямат представа какво да видиш мечка. Ние толкова опасно, много пъти сме виждали мечка, нападали са, нищо особено. Още мърдаме. Така. Ма той кучета са ни нападали. Да, и кучета. Така и така говорим за околната среда. Може да продължим с това, че имаме още едно желание. Моля, поддържайте околната среда чиста, не изхвърляйте опаковки от барове и от гелове на земята на произволни места. Няма никакъв проблем на всеки пункт да си разтоварите боклука, който носите със себе си, но никога не го хвърляйте на земята, защото това, нали, пречи както на хората, които минават оттам, така и на животните, които виждат шарена опаковка и това е интересно за тях. През годините сме видели, че състезателите, вие сте изключително добри в това отношение. Изключително рядко виждаме каквито и да е боклуци по нашите трасета, за което сме ви изключително благодарни. Нека да продължим да спазваме тези основни правила за опазване на околната среда. Екипировка. Състезанието Tracking Ultra има задължителна екипировка. Тя става все по-сериозна за по-дългите дистанции, така че искам да обърна внимание, че ще я търсим тази екипировка и ако намерим хора, които не я носят, ще бъдат дисквалифицирани. Проверете си задължителната екипировка за вашите състезания. Всичко може да набавите от магазин Decathlon. Имат абсолютно всичко, с което ви е нужно да преминете една планинска ултра. И сега ще ви направим лека демонстрация. Преди само да започне демонстрацията, условията в планината са много динамични. В високата планина особено може да има големи температурни промени. Както може температурата да е над 30 градуса, така може да падне и до нулата. Над 2000 метра един летен дъжд, който ни разхлажда в големите градове, на 2000 метра надморска височина температурата може да падне до 5 градуса и да стане изключително студено. Така че със сигурност екипировката, която ви препоръчваме, която е задължителна, даже може да се окаже недостатъчна за вас. Започваме с това, че трябва да може някакси да я носите тази екипировка. Ние препоръчваме бегачески раници от този тип. Както казахме, в Decathlon всички тези продукти ги има. Бегаческа раница, в която можем да носим една ветровка, която може да ви предпази от дъжд и от вятър. Съответно, никъде по пунктовете нямаме чаши, с които да се налеете вода, затова е нормално да се носите бегаческа чаша и бутилки. Изискваме, за да може да имате вода, с която да изкарате до следващия пункт. Освен това, пунктовете са заредени с достатъчно количество храна за всички състезатели, но между пунктовете вие също трябва да носите храна със себе си. Тя не само, че ще ви дава енергия за придвижването, но ако стане някакъв инцидент, се загубите или имате нужда от повече време, просто трябва да имате повече храна, която да носите в себе си, за да може да изкарате. Това са обикновено бегачески барове, гелове и други подобни неща. Не на последно място, добре да се погрижите за изгубените минерали, за минералите, които губите по време на едно състезание. Затова изотонични напитки от този тип е хубаво да носите магнези и други подобни неща, които ще ви дадат енергия. Използвайте ги, безопасни са, изпробвани са от всички нас, така че може да ги използвате по време на състезанието. Един малък аксесуар към екипировката, който може да ви помогне и да ви спаси. Фолиото. Много пъти се е налагало да се използва на финала от хора, както и по самото трасе. Не тежи чак толкова много. Идват много пъти състезатели и ми казват: мога ли да не се нося челника в раницата? Мога ли да не се нося фолиото? Аз ще финиширам по светло. Аз ще финиширам по светло и в един момент тръгваме да ги търсим планината. Хора, това е 100 грама. 100 грама, колко по-бързи да станете? Няма да станете по-бързи. Затова сложете си ги в раницата, за да бъдете сигурни. Всичко става. Планина е. Стъпиш на една шарка, кокълчето, айде, следващите 20 км за 3 дена. Затова, моля ви се, носете си екипировката в раничката. Гарантирано обаче може да бъдете по-бързи, ако използвате адекватни маратонки за трасето,
Една хубава маратонка с подходящият грайфер за сериозна планина ще ви помогне много по време на състезанието, така че със сигурност трябва да си носите правилните обувки. Това все пак не е парково бягане, особено за хората, които не са били на Тракия Ултра. Първото изкачване е толкова стръмно, че наистина ще се радвате много на една сериозна маратонка, нова с хубав грайфер. Не го подценявайте. Имайте предвид, че Родопите е много коварна планина. От каква гледна точка? Това е така, защото поради големия дърводобив, горските са прикарали пътчета на много места. И най-малкото невнимание от ваша страна може да ви заблуди. И другото, което е, когато сте, примерно, в планини от алпийски тип, като Рила, Пирен или някъде в Алпите, вие имате видимост на много голямо разстояние. Тук, дори да се качите на някой връх, не може да видите. Може да е горист. Точно така. Почти навсякъде е заседено с или, смърчове и всякакви растителни видове. Финално за екипировката, няколко неща, които не са задължителни, но са изключително полезни. Това е шапка за защита от слънцето, както и шапка, която е с козирка. Ако вали дъжд, тя също ви предпазва лицето. Слънцезащитен крем, който за мен е в планината, особено високата, е изключително важен. Трябва да си предпазвате кожата. 50 фактор. 50 фактор. И разбира се, ако има лошо време, едни леки ръкавици, за да ви предпазят от измръзване през студените дъждове или нощите, са изключително полезни. Друго, нещо много важно. Звънче и свирка. Декатлон има много от тях. Също може да си ги набавите от всеки един магазин в цялата страна от Декатлон. Носете ги. Всичко се случва, ще ви свършат също голяма работа. За звънчетата бих казал, през нощта са изключително задължителни. Мечките знаят къде сте. Да. Дали ги занимава повече хората с екипировката, да преминем към другата част от техническата конференция. За кое да? Финала. Стигаме до хубавата част, финалът. Надявам се всички вие да се насладите на успешен финал и да постигнете вашите цели, както за дистанция, така и за време. За някои от вас това ще е състезание по бързина, за други от вас ще е състезание по оцеляване. Искаме да знаете, че имате нашата подкрепа, каквито и да се целите, вие да ги постигнете. И когато стигнете на финала, ще ви очакваме с така усмивка да ви посрещнем. Ако не сме уморени, разбира се. Иначе сме навъсили. Имаше една година, когато се заспахме в колата. О, да, препуснахме състезателите, после ще го разкажем накрая. Останаха ми с медали. Добре. Някои заспаха, други бяхме будни. Да. Но на финала може да очаквате хубаво настроение, музика, приятели, които да ви посрещнат. Разбира се, имаме специални медали за всички финиширали, по едно кенче бира или някакви други изненадки. И ако добро настроение. Желание на организаторите може и тази година да има крем карамел. Всичко зависи. Миналата година беше изненада, вече не е. Да, вече не е изненада, така че очаквайте го, ако има, добре дошло. Аз миналата година си хапнах, може би, 5-6 крем карамела. 10 изяди, какво бяха 10. Не оставя за състезателите накрая. Нали? Ние го изядахме целият той, защото го обичаме за това. Да. Ами добре, това е горе-долу към техническа конференция. Може да преминем към затваряне. Отново искаме да благодарим на всичките ни партньори, спонсори, доброволци, без които не може да съществува това състезание. Добре, ако имате въпроси към нас като организатори, може да ги зададете в нашата Facebook страница Тракия Ултра, като изпратите съобщения на страницата или използвайки нашия имейл, който може да видите на сайта ни trakiaultra.com. И благодарим ви за вниманието, благодаря, че изкарахте до тук и се надявам всички да финиширате успешно и безопасно Тракия Ултра през 2024 година. Още веднъж искам да благодаря на всички спонсори, партньори, доброволци, без които не може да се случи това състезание. Благодарим и на Декатлон, че ни приютиха днес да направим техническата конференция. Едно изключително място и за първи път правим. Може да не сме се представили много добре, но ще се научим в такава среда да правим техническа конференция. За първи път ние, ако нещо не ви хареса, моля, не ни обвинявайте. Чао, Ники. Чао.
сме чал. Да, той поне за момента, нали? Говорим двамата. Сега вече добре ли се чуваме? Така, с този тембър. Да сме нали тембъра или е добре? Още по-високо да говоря. Ще увеличи звука, бе, какъв оператор си? Сложил си... После, бе. Брошката под носа си сложил, няма как. Как да се сложа на косата тук, че да си мънкам над главата. Може, бе, всичко може. Нищо професионално няма в този човек. Виж, аз съм целия скрит. Може това да го кажем като такова, като бисер тук после. Сериозно бе! Ето, видя ли? Това да кара да викаме. Да. Добре. Сега, също да се разберем. Ако искаш, говорим на тая камера, защото тя ще е статичната, а тази ще я поглеждаш от време на време, когато ти прецениш. Ясно. А когато... Да. Ти може да си прецениш да смениш погледа, обаче не гледаш Панев, не гледаш Надя. Аз също го направих също нещо. Сега ще се случва, няма как. Сега. Нали няма да има. Сложи едно меченце отгоре върху камерата. Да се... Не. Една маратонки сложи. Да, зовем доколкото можем. Давай, Ники, кажи го. За кое? Извинявам се. За опазване на околната среда. Да поговорим за екипировката малко. Айде за екипировката. Ти си? Аз ли съм? Аз говорих много, сега това е ред. Имаше един доктор Менгеле, който съживяваше всички хора.